за Зоя Камелия. И съм твой подарък от Федерацията по снукър в България, от мен самата, от клуб Далан, от кмета господин Терзиев, кмета на София и от екипа на Григор. Силни аплодисменти за нашите момчета. Те са прекрасни. Днес чух, че се помоли да ти попея тази песен, но не ти я пуснаха. Сега аз дойдох лично да ти изпея. Готов ли си? Живели за теб. Силни аплодисменти ще пеем и всички тази вечер. Ръцете горе! Живели! Руки горе, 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 горе! Раз, два, три! Успешни момчета, златни момчета. Какво да ви пожелая? Колега, пусни нещо, да изпея няколко песни, да ги поздравя тези наши шампиони и тези. Аз съм страшна. Плаша ли? Не. А да си много секси. И така, сега за всички, за вашия екип, за всички хора, които са с вас в трудни и в хубави моменти, айде да